Добре. Диалога е следния. На тия да им слагам ли тайминг или някой идиот ще ги цъка? Някой идиот ще ги цъка. И кой ще ги цъка? Кой ще ги цъка? Идиоти колкото искаш. Ама аз предлагам да сложим някой, който да ги цъка. Може да открием позиция цъкач. Направо да открием позиция идиот. Ама конкуренцията ще е голяма. Край. Език! Реално погледното ни гледаха само 20 души. Да, те се бяха качили Нас комъкна, има бас. маси на две нива и те се бяха качили на второто ниво. Все едно всички ги виждаха и те само седяха прави. И 4 човека в такт. Беше хубаво. Не привлека внимание, разбираш? Че идеално е спорт. Добре, път си 9 дни плакат на екрутно. Утре. Не, вярно, играхме гала, не беше кой знае какво. Правихме така. Правихме така. Да, това беше много трудно. Явно след ние само това знаехме от тази, така че... Охапа ма. Папараци! Ани... Такива ни трябват. Луди! Каза, Ани, ти си заводница, при което Ани захапа ногтите си, тури очи, почеса си от вътрешната страна на мозъка с зеницата си. Не, и потвърди, да. Това е голяма глупост. Отде го взе този ролкол? Какъв ролкол? And you will hear me all day long, singing out my song. Here's your coffee, here is your tea, here is your bag and blah. Това на остата ли е? Това е ролкол, дето е... If I was not upon this stage... If I was not upon this stage, I guess I'd rather be... A stewardess I would be. And you would hear me all day long, singing out my song. Here's your coffee, here's your tea, here's your bag and blah. И имат такива с различни роли. Примерно, if I was not upon this stage, I guess I'd rather be a policeman I would be. And you would hear me all day long singing out my song. Hey you, get off my street. Hey you, get off my street. И то най-якото е, че те накрая стават като работещ механизъм. Значи, примерно той, който е с полисмен, прави така. Да, примерно. Hey you, get off my street. Hey you, get off my street. До него стои, който е... Не, той е gym instructor. A gym instructor I would be. And you would hear me all day long singing out my song. Up, down, up, down, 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 up. Up, down, up, down, down, up. И когато тая е down, он я прави, нали, hey you get out my street. И след това пък е следващия. Следващия пък е, сега не си ги спомням всичките, ама следващия трябваше да прави, че беше an architect I would be, and you would hear me all day long singing out my song. 2 feet by 4 feet and nail it on the wall. И нали, в същото време он я прави down и то се прави 2 feet by 4 feet и то се прави down. И смисъл един отива надолу, тези двамата отиват тука и се разминават. Става като един цял работещ механизъм. И следващия примерно е a milker I would be, and you would hear me all day long singing out my song. Come on, Bitsy, give some milky, the baby's gotta eat. Come on, Bitsy, give some milky, the baby's gotta eat. И то справите. А пък тук има a painter. A painter I would be, and you would hear me all day long singing out my song. Take your brush, dip it in, and splash it on the wall. Take your brush, dip it in, and splash it on the wall. И този като прави down, он е пък прави отгоре те с архитекта.
като Не, я сплешва бебето. пък да ундало, тук пък най-открая е то с... Кого чухме и сега накрая? За Стюардес, да. Тя нали прави тъй, tos пък Тибери се навежда за това. Тя прави тъй и като на тях направи бла, tos пък сплешва четката. И става някой много яко. Ай, топи Може да четката го по направим. връщането. Това е Не мога да ти прокача презентацията. Що? Ами защото са старото тъпо яко. Да, бе. Що да имат нужда? Миналата година вече. Окей. Вземи се с флашката на лаптоп. Искате ли още едно видео? Нищо не направихме, нали знаете?